да представя моя екип от кандидат-кметове на районите, с които всъщност ще правиме това, което ГЕРБ не направи. ГЕРБ се провали с местната управа, с кметовете си по районите. Ние можем, знаеме и си предлагаме нашата оферта. А пловдивчани добре да си правят сметка. Какво ще промениме и какво ще направим така, че гражданите в Пловдив да се почувстват, че това, което ние сме го обещали, сме го изпълнили. Това, което се случва в момента в града, мълчанието на ГЕРБ. За мен Пловдив има големи проблеми, които успяват успешно да ги замитат под мокета. Къде е златният дъжд, който не обещаваше ГЕРБ? И това, което и сега в момента се извършва в Пловдив, е повече смешно и трагично, отколкото да кажем, че нещо се извършва както трябва, защото ние изгубихме такива големи проекти, които бяха почти подготвени за финансиране. Пловдивчани ги интересува преди всичко доходите, които получават, заплатите, които получават, приходите, семейството, какво му влиза в джоба. Ако 20-25% може да си позволяват да отидат да пият кафе на центъра, другите хора живеят нещата, те нямат пари дори да си пратят децата на училище. Пловдив не е само главната. Аз съм убеден, че в администрацията има качествени хора, просто трябва да се направи така, че да работиш администрацията. Аз съм успял човек в бизнеса и това не го направил Георги Гергов. Това го направил екипа на Георги Гергов. Аз съм постоянно на павилиона в центъра или поне хода там. Потърсете ме където и да, по всички важни въпроси и теми, които ви вълнуват. Срещнете се с кандидат-кметовете в районите си. Ние постоянно сме в срещи. Интересно ни е и важно ни е, най-важното ни е, ние да знаем вие какво искате от нас. Аз ще бъда кмет на Пловдив. И когато съм кмет на Пловдив, ще правя така, че пловдивчани са доволни. Защото Пловдив е град, който много заслужава.